Упражнение с тежка тояжка, която се движи свободно чрез макари за две срещуположни жици, метални жици на макари. Ластиците са опънати в зависимост от съпротивлението, което искаме да зададем. Пак може да се използва в случая двоен ластик, може да се използва троен, четворен ластик или по-тънък ластик. Така, упражненията, които могат да се направят, са най-различни, като също свободата на движенията е неограничена във всички равнини, включително и в хоризонтално. Ето така, това е упражнение за гърба. Изтегляне на тояжката за гръб. Може да се направи и тяга. Тяга е основно упражнение. Също съпротивлението на ластиците. Това упражнение е много подходящо, освен за силови възможности и силови издръжливост, ако се изпълнява многократно, и за баланс, тъй като ластика, движението, съпротивлението точно в хоризонталната посока, но ластика не ограничава точка на задаване, тъй като може да се движи по страничните, виждате ги, жици, тъй като е захванат за макара. Упражнението може да се изпълни с движение напред, напади, речеме не клякане, но напади. Доста по-трудно, отколкото ако се изпълнява с гирички, подувки, дъмбели или пък с щанга. Това изисква много по-голяма координация и баланс, тъй като, както виждате, движението е във всички посоки. Може да се придвижи с придвижване напред, с последователно разбиване, ляв и десен крак, напади.